Ефир по радио Бинар. Здравейте! Аз не съм Илиян Ружин, не съм Веселина Минова, не съм Ана Капитанова, не съм Милен Димитров. Те са отсреща. Аз съм пришелецът. А на гости ни е Джоуи Молинаро, който вчера имаше концерт в второ студио на Националното радио. Екстремна грайндкор цигулка с ударни по пода. Яна Пунки на превод в ефир. До вечера имаме друг концерт, веднага след представлението Лъвкрафт на Ани Васева. Той е в Дома на киното, а ние сме в мазето на Дома на киното, предверието на тоалетната. Това ще е част от нашата нова серия, която нарекох Shitty Music. So Joey, I hope you're not disturbed by the name of this concert series, Shitty Music. Надявам се, че не те притеснява името на тази серия от концерти. Фекална музика. We have an expression in my city of Pittsburgh. Казваме така в Питсбург. It's like they say in Austin or Portland. Така казват и в Остин, и в Портланд. They say keep Austin weird. Казват, направете така, че Остин да си остане странен. We don't want things fancy and expensive. Не искаме скъпи модни неща. In Pittsburgh, we say keep Pittsburgh shitty. В Питсбург казваме оставете Питсбург насран. Примерно. Добре, добро начало на разговора. Нещо, което си говорихме вчера след концерта. Извън твоите 6-месечни турнета до Европа, ти свириш и в Щатите, бил си член на 7-членна грайндкор формация с двама цигулари, но освен това си учител по музика. Интересно ми е хлапетата, знаят ли кой им преподава музика и по някакъв начин палят ли си по твоята музика, казват ли, ама господине, ние искаме да дойдем на концерт. I was nervous the first time I played for the students. Притеснявах се първи път, когато свирих пред учениците си. And I played one song. I thought I'll show them and then we'll move on. И свирих им една песен и мислех, че просто ще им покажа и ще продължим с нещо друго. And they said, play another one, dude. Обаче те казаха, пич и свири ни още една. And for some of my students really enjoy it, and others they think it's kind of cool. Някои от учениците ми наистина харесват музиката ми, други мислят, че просто е яка. And if they hate it, they keep it to themselves. Ако не им харесва, си мълчат. Не, защото аз като бях малък, много исках да имаме и такъв учител по музика. Ние имахме много готин учител по музика от друго поколение, но пък ако бях израснал с такъв учител, може би аз ще да съм някъде другаде. Те са благословени един вид. Maybe. I've had many music teachers, and I know that many music teachers are not very inspired by music. Може би, аз самия съм имал много учители по музика и знам, че някои от тях изобщо не са вдъхновени от музиката. And I think my obsession with music is part of how I teach. И мисля, че моето вманиачаване по музиката е част от начина, по който преподавам. Вманиачаването сега ще го демонстрираме ли с нещо? Demonstrate obsession now. Winged Luna, young and scared, baked a pie with child's hair. How she courted, cloaked in white, dyed her mane a ruby hue.
could be everything. You could be joy. You could be running. You could be everything. Джоуи Молинаро по Бинар Live. Говорим си и за кратките форми в музиката. От жанра, от който ти произлизаш, знаем, че един албум може да е и 12 минутен. Ти дори имаш такива. Но все пак нека не фиксираме всичко към жанровете. Мисля, че ти си отдавна отвъд тези неща. Какво ти дава тая позиция на One Man Band, примерно? Ако го сравниш с времената, когато си бил част от доста по-големи формации. Well, mostly it's very practical. Най-вече много практично. It's easy to travel, it's easy to write, and I mostly get along with myself. Лесно се пътува, лесно се пише и като цяло се разбирам със себе си. But there's something about the concentration of all of the effort, of all of the artistry being on one person. Обаче има и, може би, проблем с концентрацията на всичкото усилие и всичкото майсторство в един човек. And I think that sometimes makes it more strong for the audience than if there were 4 people. Но пък това може би прави моите концерти по-силни за публиката, отколкото ако бяхме 4. Понякога обаче, ето както вчера, има гости. Твоя подход, ето вчера беше Константин Кучев, който всъщност ме свърза с Джоуи Молинаро. Него го е свързал с Джоуи Молинаро, пък Ангел Симичев. Въобще тук нетворкинга в андерграунда доста добре работи. Но ето, примерно, един цигулар, който е много различен от тебе. Вчера мисля, че се получи много добре като комуникация. Твоя подход към моментните композиции и към първата среща с някого, когато не свирите твои неща, нещо, което трябва да се роди на момент. Каква ти е душевната настройка в такива моменти? Yeah, yes, I love to improvise. Most of what I perform is very carefully composed. Да, обичам да импровизирам и повечето неща, които свиря обикновено са много внимателно композирани. And anyone will tell you the most important part of improvisation is listening. И всеки би ви казал, че най-важната част от импровизацията е слушането. And I think it's important to avoid idioms, to avoid things that you've practiced. Мисля, че е важно да се избягват идиомите и нещата, които вече си свирил. So when we started to improvise, we listened to each other, we heard things we liked. Когато започнахме да импровизираме, се слушахме един друг, чухме нещата, които ни харесват. And I think there were some times where I found myself making sounds I wouldn't normally make. И имаше моменти, в които усещах, че свиря неща, които обикновено не бих свирил. Because I had heard him making them. Защото го бях чул той да ги свири. And I think at the same time he was making sounds he wouldn't normally make because he heard me making them. И той също изсвирваше звуци, които обикновено не би свирил, просто защото ме беше чул мене. В един от последните си албуми имаш цели 7-минутни композиции. Отношението ти към кратките и дългите форми. Всъщност вчера направихме един много дълъг концерт. Не, че кратките не ги оценяваме също като енергия. Well, in the United States people can't pay attention more than 15 minutes. В САЩ хората не могат да слушат внимателно повече от 15 минути. So you have to hit them hard, hit them fast and hold on. Така че трябва да ги удариш силно и бързо и да ги задържиш. But for me, I got tired of the old grindcore idiom.
Обаче аз се изморих от стария вече език на грайндкора. Where you play 1, 2, 3, 4, brrr, thank you! Където свириш просто по този начин. Да демонстрираш. And then Можеш the да го next... преведеш. Едно, две, три, грррр. So I started putting my songs together into 5-song suites. Така че започнах да създавам сюити от по 5 или 7 песни, свързани заедно. So even when it looks like I have a 7 or 10-minute song, it's probably 7 or 10 songs. Така че ако изглежда, че имам 7-минутни или 10-минутни песни, това по-скоро са 7 или 10 песни залепени една за друга. Сега една незалепена. Just one song. Shorter one, not 7 minutes long. You want me to play? Yeah. Yeah. Как е името на тази пиеса? So what's the name of this piece? That's called The Saddest Clown. Най-тъжният клоун. Да, от един от албумите ти от 2015, ако не се лъжа. 2015 albums. That's from my newest album. От най-новия ми. Така, който е записан на касета, всъщност ти носиш доста касети със себе си. Какво е отношението ти към носителите? Защото лека по лека виждаме, че в андерграунда много автори се връщат към касетата, към плочата, към нещата, които можеш да пипнеш. Защото днес много малко неща могат да се пипнат. Всичко е имагинерно. I don't have a very strong opinion, really. Не мисля, че имам много силни мнения по въпроса. They're all pretty good. It's just a matter of economics and space and what people want. Според мен всички носители са си окей. Става дума по-скоро за икономика до някъде и за пространство и за това какво искат хората. I would love to have every release on CD, cassette and vinyl record. Бих се радвал всичките ми албуми да съществуват на касети, на дискове и на плочи. But usually I just have to choose one. Обаче обикновено просто трябва да избера едно. Така и в момента носиш последния стираж на това турне, което е 6 месеца. Така, може би нещо, което не казахме в ефир. До Балканите ти пътуваш с коли, влакове и така нататък, но иначе също така пътуваш и с мотоциклет из цяла Европа. Какво ти дава това пътуване? Спрямо другия вид пътуване. Well, with the motorcycle, I really get the freedom to go when and where I choose. С мотора имам свободата да отида когато и където поискам. But more than any other kind of transportation, I experience the trip more fully. Но също така, за разлика от всеки друг вид транспорт, по този начин най-пълно изживявам пътуването. Not only do I get to see everything around me more than a car or bus. Не само, че виждам повече, отколкото бих видял в кола или автобус.
but I get to smell everything Освен това помирисвам всичко. and stop where I choose. И мога да спра където поискам. Следващата спирка е Дома на киното. До вечера идвайте още за Лъвкрафт на Ани Васева в 19:30. Представлението е около час. Точно в 20:30 ще започнем и това е кратък ударен концерт. Не 15 минутен, но 25 минутен в предверието на тоалетните на Дома на киното. Джоуи Молинаро по Бинар Лайв. Останете с Бинар Лайв, защото имаме още един виртуоз тук.